Ще направи някъде около 30-40 секунди. Добър ден, здравейте! Завършваме този курс учители из Тетева, вече 2 не виждаме. Айде стига толкова, да може да има една бира, навън е топло, светло. Айде, чао! Аз бях... Достатъчно ли? Да. Значи не използвам зума, защото се губи говора. Да сте в малко по-разчупени пози, не стандартната. Седнали пред клавиатура, мишката в дясната ръка. Така станахме като роботи, нали? Ма вие потвърдихте, че не сте роботи. Проверих съм и как няма. Трябва да проверим. Роботи всякъде. Програмирани. Слагам очилата и не мога да гледам с очилата. То като споделим директно във Фейсбука и почват се обаждат колежките. Ама няма да го слагаме. Той вече си е мое авторско право. Без такива. Не е така. Не, то не е така. Ти като снимаш нещо, трябва да го съобразиш с нас. Писмена декларация от всеки. Да.